И здравейте, хора! Аз съм Дивакалят Трино. И добре дошли в следващия епизод на Stardew Valley. Където никой не знае какво става. Опа, телевизионс. Добре, репортерите. Целият ден ще е слънчев. И днес ще ми бъде късмет, майна. Хубав денят. Пролет! Yes. Имам потато. Имаме потато, който потато трябва да го оставим в този чест. Ето всъщност какво дава? 25 energy и 10 хил, добре. А, да, нищо. Днеска ще чак да хода на едно място, защото разбрах как да разшифровам книгите. Така, мапа. Аха, значи трябва да слеем надолу. Трябва да дойме така. Добре, я да видим само колко хора познаваме. И не познаваме няколко хора. Бая хора не познаваме. Но е така. Скусата. И отгоним се беше цъкъл стари. Някакви семена. Рандом семена. Дами и господа. Какво ли ще... Не! Но! Заклещен! Започваме с грубите. Грубите камъни. Кабелът се измъкна. Да, без диска съм дръпнал. Въпиши това, бе. А без диска съм дръпнал малко по-силно и къде скай. Влез. Okay.
Aha. I knew the account until I see who you take a phone for. Do him? Я не знаю, кто не знал. Только нечто. Какого-то нечто. Твоя... Зеление супо. Ты ли сиги создал, а? Это твоя моя баштата. Споли. Аз пошли ги наричам. Да. Аз пошли ги наричам Суполи. Джизус. Добре. Аз си мринга под носа. А, снима краска. Тос вахти Исуса майна. А, така. А, честно. Или... Добре. Аз не мога ли да мърдам? Не. Он да се... Нужно ли да идвам? Страх ма. Бейби. Чего ты си допел това, е? Няма да с... Не! Що го пия? Ето, повръща ми се. Станах зелен. Получих това. Морска болест. Добре, някакви листа. Дърво. Второ. Трето. Това ма зарази с нещо. Три дървета, добре. Четири, пет. Шест, седем. Седем. Изведнъж нищо. Добре. Аз почти ограбя къщата, защото ме зарази си бол. Така, тук не... Мога ли да вляза? Не. Сега, явно онова на кметството се отключило и вече може да видим какво искат зелените своим чичоци, защото по това, което разбрах, когато ние им помагаме, им носим неща, които те искат, затова и те ни дават някакъв мъченце и латко. Не би смечат. 1, 2, 3, 4, но... момиченцето явно може да бъде само до 4. Да, и извинявайте, че правя само така, но... Не знам какво ми има. Така, да се махаме. Видях, че мога да си взема, мисля, че по-нататък или то вече мина, раничка да си купа. А искам това рандом семенци да го... Да, където си купувам раничка, обаче брат ми намери един начин за читване на тази игра.
Но аз няма да го правя спокойно. Ние не читваме. Никога. Така, къде е кметството? Охо. Не те пое. Така, та. Без да искам натиснах нещо. Некога му пука. Така. Тук ли беше кметството? Къде е кметството е? Ай тук. Та стара барака. Така. Ехо. Зелени сополи. Аз съм тук. Идам. Ето го! Така. Охо. Нещо друго. А защо? Не. Опа. Гъби такива. Ей, тия. Дай горе показа сезоните. Е, това може да го направим. А, два стака. Стака. Да. А, това са 198 дървета. Ай, отивам в мината. Да, в мината. Виках малко така да видя нещо. Да гледах се нещо. Мога ма кефи как. Стъпва. Цък, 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 цък. В някакъв ритъм. До пето ниво. А не, трябва да слеем още по-надолу. И не взех нищо за ядене. Колко хубаво. Дошли в Minecraft миньорството. Днес ще се учите как да бъдете миньор с дивака. Взимате я така и на кирка и се размятате наляво надясно. Колко ми искаш и не помня, само да видим. 20. Аз не знам колко имам. Вау. Кво това е? Взима енергия. То слайм не ми трябва. Инвентори фул. Добре. Вече знаем, че в тия плащите...
Заразиха ма. А, умри. Хайди бе. Овен, че трябва да кръвта. А, какъв късмет. Така да огледам и за идиоти и там такива. Така, джиот. Не ми се дахай. Само едно. Ай, ще следа тук. И аз съм най-добрият. Така, търсим диод. Сме на ниво 8. Такъв. А? Притиснат в камъните. В камъните няма къде да бяха, дами и господа. Така, две джиота. Оле, това явно... Кое да изхвърва? Това. Оле... Това е някакво мега яко. Тия не ми трябват, а тия слаймат изобщо. Често казвам, не знам какво правят. Спите се. Оле, 12:10. Мама! Оле! Упс, пак апилът. Така, значи 2:34, 15:08. Много малко сме изкарали, 57. Осмия ден от полето. Така, сега, тук имаме 13:30. Добре.
Два кристала вече. Нека продадем тревата и ще идем за джиотата. Yes, потато. Трябва да видя кои са, има и боровинки, да си отглеждаме боровинки. Добре, викам да половим малко риба. Кола! Хубаво. Така. Хайдете. Сега. Да видим вторият ни улов. То нищо ни се хваща. Тръж. Добре, отказах се от живота си. Не. Така, бягай, бягай, дивак. Имаме 400 монетки. А магазина в колко отвориш? 9 ли? Тома и работилницата в 9. А в принцип... Е, то кафе, то кафе! Минерал. Чакай, какво беше? Петров. Какъв минерал? Искам, много ме любопитно да видим. Восми дарили в библиотеката. Да. Така. Не даряваме, защото сме благотворни. Неща сме дарили, бе. Нямай това се. Здрасти. Стига, бе. Той е това. Как човек да го сложи? Виждаш ли колко съм ще ти дам? Щях и картоф да ти дам. Ама няма. Добре. Стига с толкова картофи и тем подобни. Смятам сега. Лезем на плажата.
Да се вием малко, мидички. Айм за този мост колко иска. Туиста, това са почти 4. Значи ще събирам дървото, няма да го подавам. Да не хвана нещо хубаво. Защо нямам идея как се работи с това на как се дърпа водицата? Да не с... скрот. Как? Добре. Няма авторен. Изяш. Да, фак. Аж, ще спама и двата бутона сега. Тук копчетата. Ще научим как се увирива. Учите му... му плащат някакви... Не, бе, стига, бе. Това в моят самбокут си спуснах вече 2 риби. Мидички и тем подобни. Мидички. А ще науча, бе. Все някога ще научи как се лови риба. И тогава ще видите. Бабка! Бабе! Ко? Здравей! Здрасти! А тук е, малко момченце. Опа, тук съм. Just like weeks, brother, when I grow up. Добре. Опа, чакай, да. Здрасти, бизнесмен. Без песни. Така, 2 часа те. И... Оле, това май са боровинки. Само забележете погледа, когато така взима водата някакъв. Траш. Да, има и на машина, която минерал. Тя маха ли в музеят? Я сега да видим крафт. Yes, furnace.
Иначе ето за какво не е колът. Това така за гове. Дами и господа, няма да ви бава времето. Ще ида да видя тия дали можеха да се донетват в магазина и се връщам ето сега. И дами и господа, беше затворено. Еми, дами, господа, викам. Оле, фак, забравих да остава, да. Еми, дами, господа, викам това да е за епизода. И до скоро, бай бай. I tried to fight, oh.